Говорим истината. Нямам думи. Ти никога нямаш думи, но имаш нещо друго. Оооо. Да. Това не е шега. Имам черница. Знаеш как е черница на... Как викат на черницата във Враца? Как? Как? Дуда. Дуда? Дуда. Да, без майтап. О, да. Като те питат искаш ли дуда, то означава, че искаш ли черница. Не са майтапи. Смятай. Дуда. Дуда, да. Аз искам дуда по принцип. Аз не знам, че ти искаш дуда. Да. Еми сега това, че ти не искаш дуда е друг въпрос. Неща, аз не си падам по дуди. Да. Чакай да спира рекординга, чакай. Русица се фана за главата. Чай, пак ще пусна.